И здравейте на всички. Днес пак съм аз. Върнах се. Добре. Идваме в това. Тук където се спал такива. Днеска ще правим Redstone неща. Това е мод. Така, идваме тука. Опа. Ох, че го преместя това. Redstone torch. Ръчка. Sticky piston. И разбира се как без Redstone. Дали ще ми трябва нещо друго? Не. Всъщност трябва ми. Тук не. Ето. Така. Ето. Така. Първо започваме с Redstone. Redstone какво? Едно такова, което правиш системи. Първо ще направя портал, за да ми свети. Да. За да ми свети нещо. С това запалката. Да, бе, знам. Не се вижда нищо. Знам да се депортираш. Искам... Отиваш при лавата. Споко, бе. Къде си? В флада си. Може да се върнеш. Какъв следи? Можеш ли да се върнеш? Можеш ли да се върнеш, Витко? Да, хора, днес ще търсим Nether Fortress. Fortress. Български. Защо отиваш на там? Търся Nether Fortress. Пигмени. Какво прави този ендермен тук, бе? Ще те подпаля. Ще го подпаля. Пич, моля те подпаля. Гори се, прасенце. Знаеш ли после къде се върнеш? Да. Всъщност вече не знам. Аре, върни се, искам се върна в това, където спавам неща. Ма човек, това е моят любим, тихо. Ще направя няколко портала. Тук правя един. Какво правя? Първият. Два портала ще направим. Имаме един тест. Така, първо влизаме в първият портал. Нещо те телепортира. Чакай малко, аз мога ли да направя така? Добре, върни се, моля. Чакай малко, бе, Ники. Не отивай тук, върни се при порталите. Чакай малко, бе. Спокойно знам как да се върна. Аз мога ли да направя така? Сега, ако стане портал. Стана баси плоския портал. Къде се връщаш? Където телепортираш животни ли? Да, тук малко ще подпаля. Ма няма животни. Да, аз ги унищожих. И защо? Портала. Махни се с тънки животните. Върни се с тънки животните. Абе, споко, бе, ще ги... Сега скочим в този портал в ушка.
И тук ме телепортират на някакво места. Тук е, добре. Вилиджър! Чай Ама малко, не запалвай! Ама добре, стига си запалвай. Добре, сега ще си правим каквото искаме в Недера. Ще направим баси големия портал. Е така. И ще да направим баси големия портал. Искаш ли? Ма къде ще се върнем? Където ни спални там. Ма искам където там цените ли спалваш животни или нещо. Там искам. Не трябваш да влизаш в този ад. Добре, това го унищожаваме. Аз ще направя огромен портал. Леса, какво ще направя? Това скулптура. Вярваш ли, че това ще стане портал? Вярваш ли го? Да. Баси! Скачам в телевизора! Това е телевизор. Е. Върна ме на мястото, където бях палил! А преди не ме върна. А сега няма животни. Тоест има. Опа, това не са животни. Съжалявам. Баси, големия портал! Ама не се връщай, не искам да... Ама не искам в този тъп портал, искам в огромния. Къде? Его! Това е такъв... Его е! Баси! Ай, край вече. Ами... Значи, влизам в този портал и ще направя едно нещо. Ама иди вече край вече. Чакай бе, човек. Ще направя едно нещо, което никога не съм правил. Ама добре, иди край вече. Чай малко. Добре, дай вече. Стой бе. Това е моя клип. Ма стига с този портал. Чай малко да отида. Е така. Ще направим гигантски лаптоп. Това е шантава идея. Арбе. Сега ще направим лаптоп. Така. Лаптоп. Ама виж колко да излезеш. Виж колко много. Споко бе, човек. Много издържаш. Сега бързо правя лаптопа. Много издържаш. Виж колко ти. Това го пълня. Нали после ще го изгледаме? Да, но то гледа колко е дълго. Аз съм виждал и по-дълго. Ще съм да сложа прежа в плейтове. Това верно е като лаптоп, нали? Това е някаква игра, нали? Кефи, искаш ли ти да направиш някой път? Са, финалните штрихи. Не бе. Къде са? Pleasure плейтове. Че да намеря pleasure плейт.
Pleasure Play. Ето. Виж. Мама грозно ще идет. Лаптоп! Купчета какви са? Pleasure Play, които се цъкат. На това ще мога да игра. Стреснах се. Ох, лак. Ох, идиоти. Давай. Или по-ще го гледаме това? часове? Не часове. 11 минути. И така, хора, това ще бъде всичко. Вие лаптопа. Сега ще влеем в лаптопа. Влееме лаптопа. Сега, къде е огромния лаптоп? Ево е. Ево е тук. Влизаме. Ох! Ай, чай да запалим. добре. И ето го големия лаптоп. За малко пак да вляза. Ето големия лаптоп. Да, си ви е харесал, да го лайкнете и да, чао!